Здравей, България! Продължаваме по тема, за която ви разказахме накратко преди малко. Пиян лекар беше задържан по време на дежурство в столичния квартал Сухата река. Сигнал до полицията подали негови пациенти, притеснени от състоянието му. Извикали полиция. Полицаите установили, че алкохола в кръвта на дежурния лекар Асен Асенов е промил и 27 стотни. Първоначално той е отказал да даде проба. Държал се агресивно с полицията. Какво точно се е случило? Нашия репортер Рада Богданова разказва. Добро утро! Добро утро, намирам се в 18-то ДКЦ, заедно с доктор Пелтеков, който всъщност е бил свидетел и не само. Добро утро, вие сте човека, който е, как да кажем, помолил вашия колега да даде алкохолна проба. Какво стана? Аз какво стана не мога да отговоря, защото когато ме извикаха от вкъщи, вече ситуацията се беше развила. По разказа на полицаите, които присъстваха на място, колегата е бил в нетрезво състояние и някой от пациентите е подал сигнал до полицията. Когато е дошла полицията, всъщност той започна да се държи вербално агресивно към тях, без физическа атака, но започна да се държи вербално агресивно, отказва им съдействие и може би аз от около 20-30 минути съм бил тук след началото на целият инцидент. Той отказва да даде проба алкохол с дрегер. След разговор с мен това нещо се случи. Тя пробата дрегерната установи наличие на алкохол. И това беше като цялата ситуация. Поне на теория можете да ни ориентирате какво означава за вашия колега да има 1,27 в кръвта. Аз се поинтересувах. Общо взето това, което открих в електронните сайтове, в зависимост от времето на разграждане на алкохола, разбира се, това зависи, но предполага количество от порядъка на 200-280 мл. Концентриран алкохол. Преди да идеш на смяна, прави ми впечатление, че лекаря всъщност не се е стреснал от полицаите, но от вас по-скоро се е стреснал, което означава, че той самия има уважение към професията. За мен това беше изненада. Аз в качеството си на управител на практиката, която организира дежурния кабинет, развиваме тази дейност вече почти 15 години и това за нас е прецедент и пръв такъв инцидент и малко е стряскащо да се случи. При всички случаи имате ли ваше обяснение? Аз в никакъв случай не мога в момента да конкретизирам обвинения към колегата или живота ни е достатъчно натоварен, той може да има съвсем различни причини за това нещо. Просто тук стои въпроса доколко човек има среща с алкохола, е работоспособен и дали не е редно да потърси възможна смяна или нещо такова. Той знаете ли дали е преглеждал пациенти или още с появата му пред кабинета, като са го видели, са подали сигнал? Пак по данни от полицията не е преглеждал пациенти. Директно те са го видяли, че е влязал в нетрезво състояние и са алармирали службите. Тоест правилото първо не вреди. Изпълнено. Конкретния случай, да. Е нарушена хипократовата клетка. След това нямаше пациент, който да оставим без медицинска помощ. Знаете ли за този ваш колега дали е имал други подобни провинения? Аз лично много държа, когато имаме недоволни пациенти от начина на работа, от нещо по работата ни, да ни осведомяват за това. До момента срещу него не сме имали нито една подобна жалба. Имали сме жалби от най-различно естество през годините. А знаете ли как ще постъпите от тук нататък? Вече решили ли сте? Ние сме групова практика. Аз еднолични решения не взимам в това нещо. При всички положения ще обсъдим проблема. Ще изчакаме, разбира се, всички факти около него. Все пак, вероятно, ще му вземат и кръвна проба. Аз не съм наясно със реда, чисто юридически. Просто вие чисто административно как ще постъпите и колегиално? На практика ще направя констатация с адвокат какво мога да направя в случая. Така че, общо взето, това ще е нещо в развитие. Надяваме се, че няма да има повече подобни случаи. Нито в тази, нито в която и да била друга поликлиника. Разбрахме общо взето каква е била историята и че става дума за прецедент, а не за рецидив.
Благодарим ти много, Рада Богданова. Наживо, 18-та поликлиника, нали така? Това беше мястото. Случка... Да се надяваме, че няма да се повтори нещо такова. Сега към...